Здравейте, аз съм Мултигейминг и тук до мене е... Хакера. Да, хакера да уста. Хора, да знаете, не аз сега да снимам клип. И той има и YouTube канал. Така... ние в предишния епизод малко се бъгна и те просто сега ще ви покажа къщата. Това не е къщата, не е нищо особено или голямо. И тъпото на този сървър е, че няма ресове. Тоест... И тъпа без ранг. Да, тоест трябва да или да отивам в края на World и там да се построя къща, или някъде на въздуха трябва къща. И аз избрах да е под земята. Така никой няма да не казва координатите всички. Няма. И лично знаем и ние гадни тролове, които единия му канала е Жорко БГ. Да. А другия името му е на 10525, който е голям. Тапак. Да. Значи, имаме си клан. И клан бейса ни е седнате и тук. И сега за вас ще ходим малко PvP да правим, защото все пак това е PvP България. PvP. Васич, айде, идвай на PvP България. На PvP-то. Нали се хвърляме в дупката, нали? В дупката. И извинете, ако ме лагвам, сме някъде към 50 човека на 10 блока. Няма да си взимам армора, защото ако умра и това е сигурно, не искам да го изгубя. Така. Каската. Васич, готови ли сме? Къде са? Къде са? Васич? Долу. В дупката? Не, долу е тука. Ейта. Чакайте малко. Имам лък, стреля там. Аз нямам лък. Аз съм само армор. И това. И меч. Ела тук. Ела, да не излезем пък да не убият веднага. Чакай, бе! Накъде отива? Аляха! Кокоте! Страх ме, мама. Хора, аз вече умрях. Чут някакъв Беги! Знаеш какво се намерих спокойно? 44 редстоун е на земята. Ще правим система. Да. Нямам панталони. Дай ни панталонки. Ела в план бейса да се бронираме. Значи на мен ми свършиха лъковете. Дай панталонки. Пък нямам лъкове. Аз изобщо не съм добър в PvP-то. Просто съм нуб в PvP-то. Ужасен нуб съм. Аз съм добър. Аз съм горе-долу добър. Добре, аре, спам. Ела на спауна. Събих си един на PvP и той рейх витна. Кой е бил той? Знае какво е името. Канал му е Криско Златинов. Крис Златинов 2006 му е канала. Не, Крис Златинов само. Щеш да е по-яко, ако е Крис Златинов, а не но. Какво е това? Страх ме. Аз се взимам скапания, меч скакам. Добре.
Аз съм Боинг. Ако не сте забелязали, аз съм Боинг. Който е много як, прямо следях поредици за Майнкрафт. За Майнкрафт, нали, дето показва всички команди. Беги! Не! Беги! Скачай долу! Беги! Мисля, ти ме уби. Не те убих аз. Ти ли с Diamond Set? Не. Аз тръгвам без никакви айтъм, не скривам са някъде как някакви падни. Взимам му айтъм, спявам и... Да. Браво на тебе. Много съм ужасен. Не! Да им направим тест, да влият в плана и да им правим ще направим нещо като Friends клан за феновете. Клан за феновете ще направим. Ти може да си това, който ще го управлява. Просто... знаеш, скачам без броня. Аз съм Боинг, аз мога всичко. От Redstone до PvP. Само дето по-малко PvP. И я повече Redstone. Аз тук заобикалям из къщите. Колко хубаво. Колко грозна къща. Колко грозна. Не! Те дойдоха при мене, беги! Дома след някакъв дойде при мене, пък аз съм без нищо. Го! Бягай нагоре. Бягай нагоре. Не. Те са лоши. Те са много лоши. Така, аз отивам в клан бейса. Аз пак скоча без нищо. И наистина тая къща е малко грозничка. По-да така... Да, сега ни начало не иска да направя на къща. Така... Да, и ако имаме доверие на някой от феновите ни, може да го правим мод. Може да го направим мод на това парк. Да, знаете, че след време ще има едни много яки поредици. Да кажа тъфа 2. Само това ще кажа. С някои други хора. Може би Васко. Тъфа 2. Двамата. Искам им покажа костюма ми на инженера. И на места. Така. Ако са чудите какво е това и това не е хак, това е Lady Mod. Аз ви го показах в един друг клип. Кога? Аз го качих. Не съм го гледал. Така, значи, целта ни е тая дупка е там. Знаеш ли какво ги направих, народ? Ко? Знаеш какво скривалище си намери? На Лиан ти хъпвам и там оставам. Да, защото си камък и имаш скин на камък и тей. Така... Как беше Лиана на английски? Лианс. Нещо подобно. Не е Лиан. Нещо все пак е. Виждам та! Стой мирно ба! Аз така погледни надолу. Не! Биха ма. Ги е срам. Чакайте. Някой слот. Забравих да напиша, кажете хай на YouTube. Кажете хай на YouTube. Така.
Пак едно кажете хай на YouTube. Go. О, някакъв каза хай. Ей. Идвам при тебе. Биха. Защо винаги ме? Не бой ли някой друг? Винаги аз. IP-то на този сървър ще го има в описанието. Ама тук китовете са уникални, просто уникално нещо. Даже първият тег. Има нов кит. Така ли? Какъв е? Full Enchant Pro Armor, Full Enchant X, Full Enchant Bow, Full Enchant Sword, 8 Legendary Apples, специални около 19. Васко, и исках да питам как се казва, а не какви айтеми дава. 12. Кит, някакъв нов кит, май са птели в 12. Ами как се казва? Няма той не се взима с ранг. Всяка вечер 12 се го дават. Снали с книжка и който я хвани такова. Убих човек! Убих човек, аз съм бро! Ето та, здравей! Убих човек! Аз не мога тук да се изкача. Бързо клидват. Ние не можем да се бием, нали знаеш? Не можем ли? Да, не можем да се бием, но това е адски якито, защото сме клан. Ще убия! Убих я! Аллах Акбар! Убих я! Yes! Беги. Васко, къде са? Трябва помощ. О, честове. Така. Убих, имам вече 3 кила. Yeah. Само 3 кила от целия сървър. Беги, това е дума. Мразя PvP-то. Просто аз отивам в клан бейса. И стига толкова PvP, че много айтеми и изгубихме. Мисля, че трябва вече да го спираме, не стане много дълъг. Не. Клипа ще е дълъг. Това клип поне ще е дълъг. Имаш ли кирка? Трябва да ходя до спауна, да взема кирка. Аз ти предлагам да го спреш. Още малко. 20 няколко минути. 20 няколко минути. Не вярвам да е 20 няколко минути. Ами на 5-та минута от нашия разговор го пуснахме, а сега е 30-та. Ще имаме още малко и го спирам. И може правим пусни малко. Не знам, нещо. Я дай да сложим тук такова. И имаш ли дърво? Гледни ти гащите. Трябваха ми. На мокри дриги. Спри, взимай факлите. Пещера? Отивай. Веднага. Къш, чот. Айде. Отивай бе. Намерих хол, айрон. Ела, бързо има айрон, да се направим много панталони. Панталони! И до тук е. То на едно място имаше Iron Mass, не го взех, защото не ми трябва. Взимам кола. Няма. Кола е. Не ми убирай кола, бе. Не ми убирай кола. Я чут. Аз ти убирам експито. Не те е срам, ако можех да те прибия. Айде, как ще излезеш? Виж, ей така. Не, виж, ей така. Аз съм в блок. Чакай, тук я обдуй.
Така. махна толковете. Ако някой падне в минута, ще ги проследи и смени. Хора, аз викам това да е от целия клип. Довиждане, аз бях Multigaming и не забравяйте да се абонирате и да харесате този клип. Така много ми помагате. Довиждане!